Здравейте, аз съм AI Mimi и ще ви помогна със следващото ръководство за използване на софтуера на Planet. Създаване на корекции ваучери за храна. Ваучерите за храна са съществен елемент от политиката за социални придобивки на всяка съвременна организация. Те не само подобряват благосъстоянието на служителите, но и стимулират мотивацията, лоялността и ангажираността на екипа. В рамките на системата Planet, процесът по създаване, управление и проследяване на ваучери за храна е изцяло дигитализиран и оптимизиран за максимална ефективност и прозрачност. Създаване на корекция. Процесът преминава през няколко последователни стъпки, започвайки с оформянето на ведомост за заплати. Ведомостта представлява основата, върху която ще бъдат дефинирани и приложени необходимите корекции, съобразени с действащото законодателство и вътрешната политика на организацията. Създаване на нова ведомост. В първия етап се пристъпва към създаване на нова ведомост за заплати. Това се извършва чрез избор на следните основни параметри. Име на ведомостта. За яснота и проследимост се препоръчва използването на структура, съдържаща месеца и типа корекция, например ваучери храна, март 2025 година. Обхват. Посочва се обхвата на служителите, за които ще се прилага корекцията, например всички активни служители или конкретна група по отдел, локация. Период. Дефинира се месецът, за който се отнася ведомостта, съобразно предоставянето на ваучерите. След записването на тези параметри и създаването на ведомостта, тя става достъпна за редакция и се преминава към нейната детайлна страница. Създаване на корекция. В детайлния екран на създадената ведомост се пристъпва към добавяне на корекции. В контекста на ваучерите за храна се въвеждат два основни типа корекции, в зависимост от стойността на предоставяните суми. Ще бъдат представени два типа корекции за ваучери за храна. Необлагаеми ваучери за храна до 200 лева. Облагаеми ваучери за храна над 200 лева. Създаване на корекция. Достъп до детайлния екран на ведомостта. След като е създадена ведомостта с необходимите параметри, име, обхват, период, се отваря нейният детайлен екран. Това е работният панел, в който се виждат всички съществуващи корекции, състоянието на ведомостта и достъпните действия, свързани с нейното съдържание. Иницииране на създаването на корекция. В горната активна лента с бутони, намираща се в горната част на екрана, се избира бутонът „Създай“ и от падащото меню се натиска опцията „Корекция“. Попълване на информация за корекцията. При избор на създаване на нова корекция се отваря модален прозорец, в който се въвеждат следните основни параметри. Име на корекцията. Препоръчително е да се използва ясно и описателно име, като необлагаеми ваучери до 200 лева. Статия. От падащото меню се избира съответната счетоводна или управленска статия, която в случая е ваучери за храна. След попълване на необходимите полета се натиска бутонът „Създай“, което води до автоматично пренасочване към детайлния екран на самата корекция. В детайлния екран на създадената корекция се задава обхват. Избира се група от служители, за които ще бъде приложена корекцията. Това може да бъде определен отдел, всички активни служители или индивидуално избрани лица. Сума за всеки служител. Въвежда се конкретната стойност на ваучерите за всеки служител в рамките на допустимите до 200 лева. Тази сума може да бъде еднаква за всички или различна при необходимост в зависимост от вътрешната политика на организацията. След като всички стойности са въведени и проверени, се натиска бутонът „Одобри“. Това действие потвърждава готовността на корекцията за включване в ведомостта и заключва нейната редакция. Преизчисляване на ведомостта. За да се отрази новосъздадената корекция в общите изчисления на ведомостта, последната трябва да бъде преизчислена. Това действие гарантира, че добавените суми ще бъдат взети предвид в крайните стойности и отчетите. Създаване на корекция. В случай, че служителят получава ваучери на стойност
надвишаваща 200 лева, сумата над този праг следва да бъде обложена. Тази корекция гарантира, че ще бъдат отчетени правилно както за целите на данъчното облагане, така и в контекста на разходите за работодателя. В случаите, когато стойността на предоставените ваучери за храна надвишава законово необлагаемия праг от 200 лева, разликата се третира като облагаем социален разход. Платформата позволява това да бъде отчетено ясно и правилно чрез създаване на втора отделна корекция. Пример: при обща стойност на ваучерите от 250 лева, 200 лева се въвеждат чрез корекция за необлагаеми ваучери, както вече е описано по-горе, а останалите 50 лева се добавят като облагаема сума чрез отделна корекция с друга счетоводна статия. Достъп до детайлния екран на ведомостта. След като е въведена корекцията за необлагаемата част до 200 лева, се остава в детайлния екран на същата ведомост, за да се създаде и допълнителната корекция за облагаемата част. Отново, от горната активна лента с бутони се избира Създай, след което се избира опцията Корекция. Системата отваря модален прозорец за въвеждане на информация. В модалния прозорец се попълват следните данни: име на корекцията, например облагаеми ваучери над 200 лева. Статия: избира се социален разход, предоставен в натура от падащия списък с несчетоводни статии. Тази статия е необходима за правилното третиране на облагаемата част според законодателството. След въвеждането се натиска бутонът Създай, който отваря детайлния изглед на новата корекция. В екрана на новата корекция се задават: обхват, отново се избира списък от служители, на които е предоставена сума над 200 лева. Сума, въвежда се само стойността, надвишаваща 200 лева, т.е. облагаемата част. Например, ако общата стойност на ваучера е 250 лева, тук се въвеждат 50 лева. Важно е да се уверите, че стойностите са правилно изчислени и въведени индивидуално, особено при служители с различни суми на предоставените ваучери. След въвеждане и преглед на данните се натиска бутонът Одобри. За да се изчисли коректно и да се включи в общата изчислителна логика на ведомостта, е необходимо тя да бъде преизчислена отново. Това гарантира, че и двете корекции, необлагаемата и облагаемата, ще бъдат отчетени и изведени правилно в изходните документи и справки. Заключение. Системата Планит позволява лесно и прецизно управление на ваучери за храна чрез създаване на отделни корекции за необлагаеми и облагаеми суми. Ваучерите до 200 лева се въвеждат с корекция по статия Ваучери за храна, а сумите на този праг се отчитат чрез отделна корекция с статия Социален разход, предоставен в натура. Този подход гарантира законосъобразност, точност и пълна прозрачност в процеса по администриране на социалните придобивки. Ако търсите повече видеа като това, моля изберете линка от описанието.